Освен споразумението с тройката кредитори, гръцките депутати ще трябва да гласуват и законодателни мерки, които да въведат разписаните договорки в сила. Освен реформите, които трябва да бъдат направени до края на годината, в 30-те страници, изготвени от Атина и Брюксел, са записани и политиките, които трябва да бъдат провеждани до края на 2018-та, за да може след 3 години южната ни съседка да постигне първичен бюджетен излишък в размер на 3,5% от брутния вътрешен продукт. Гръцките медии очакват днес правителството да финализира всички въпроси, за да може новото споразумение, заедно с пакета от икономически мерки, да бъдат внесени в парламента и да се гласуват до четвъртък по бързата процедура. До другия вторник страните от еврозоната също трябва да гласуват споразумението, за да може 3,2 милиарда евро да бъдат преведени на Гърция най-късно на 20 август.